Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в канала SteelRider BG. Искахте да направя някакъв влог с колело. Това не е най-красивото ми колело, но е най-практичното за града. И сега отивам на работа. Вижте тук пред нас какво има. Някакви деца са си копали скокченца. Да, направо е като... Опа! Това човечец. Здравейте. Няма какво да ми се извиняваш, пич. Трябва да минеш през тия локви. Аз затова съм избрал и градското и колелце, защото си има калници, ефтино е и не ми пука. А другото, хубавото, скъпото, си го карам за удоволствие. С това си върша работа. Днеска е доста ветровит ден. Как сте спряли. А другото е, че гледайте кормилото му какво е малко. И минаваме през тясни пространства. Ама мъто-бъто е такова. Как ще мина от тук? Да. Сега, да ви кажа, що не снимам с колело влогове. Защото ми е по-трудно. Нямам на каската си камера, така че като си въртя главата, вие не виждате на къде гледам. Звукът е по-калпав. Сега духа доста силен вятър и се надявам да се чува нещо. И трето, с колелото предимно ходя до работа или на някоя семейна разходка в парк. Какво да ви снимам? Тъпоти. Той днеска, дори днеска няма да направя пълен преход с колелото, защото до работа аз веднъж ви показвах маршрута. Абсолютно неприемлив, неприятен за велосипед. Какво да се мъча? Това е тъпо, че самия град ме отказва да карам велосипед. То е отвратително. Затова днеска колелото само ще го използвам за допълващ транспорт. Ще отида до метрото и ще си хвана първата метролиния до Люлин. Някой ден ще има и до вкъщи метро. Ето го тук. Строят го в момента. Ама далеч сме още от този момент. Много сме далеч. Поне 2 години. Затова сега завивам. Също аз трябваше да мина през предния подлез. Ама нещо се залохах. Така че ще целиме този. Нашите подлези и колелетата не са най-добрата комбинация, ама какво се прави? Тук има все пак някаква рампа, а после пак трябва да качвам стълбите. И той тежи. Ама не чак толкова зле. Тук по тия огромни павета ще си разбия камъните в бъбриците. Ето, здравословно и приятно. Признавам, тук с една скъпа мекица щеше да ми е по-добре. Ама след това няма как да я заключа така спокойно, както този дрънголник. Иначе тази уличка е с много ниско ниво на трафика, точно заради тия павета. Преди няколко години, като я ремонтираха, искаха да я асфалтират и жителите тук от този квартал се дигнаха на протест, че си искат паветата. Върнаха им ги и е много по-приятно. Но не и за велосипедисти. Не и за велосипедисти. Ако имаше някоя вела алея по нея, щеше да е по-лесно и приятно. Ама няма. И кой знае дали някога ще има. Да видим сега. Мушкаме се в подлеза, защото отивам към метрото. Обаче колелото няма да си го заключа тук. Това е счупено от доста време. Влизам вътре, спокойно. Аз съм пешеходец. Имам право да си бутам колелото тук. Цъкваме си картата и минаваме. Но тук бутане. Да не вземе някой да каже нещо. Значи метрото го броят за обект от национална сигурност и не позволяват да се снима.
Надявам се този път да ми се размине, но ми се е случвало, ако направя снимка с телефона, да дойде полицай и да ми прави забележки. Когато ползвам метрото с колело, си го заключвам ето тук, защото е точно срещу стаечката на охраната. Вътре е доста по-безопасно, има повече очи. И за разлика от другите колеги, които ползват кабели, аз заключвам с верига. Доста по-трудно се реже. Това колело не е голяма ценност, но все пак винаги заключвам предната гума и рамката. Айде да отидем да се возим на метро. Ето го и него. Така с този транспорт ходя на работа, когато времето е лошо и не мога да си карам мотора. Градският транспорт в София става все по-добър и все по-добър. Друга причина да не снимам с колелото е, че честно казвам се притеснявам. Като минавам покрай някакви хора и си говоря сам, се чувствам като луд. Толкова много народ си говори сам, не искам и аз да съм един от тях. А ето в този подлез пълен с графити може да усетите, че сме в Люлин. Много ме кефи тази котка. Аз съм любител на котките. Но тук графитите са хубави. Определено са хубави. Има и едно робокуче. Въобще такива неща не може да видите, ако се движите с кола в града. Така е някакси по-социално. А тук на булеварда шум и аромати от изгорели газове. Аз отивам на работа и ще се видим наобратно. Дали колелото ми е все още на стойката. One shift later. Аз видим сега колелцето, дали е на място. На място е, няма къде да ходи. Ето го, там където го заключих. Сега ще му сложим едно фенерче. Аз имам и по-силно фенерче, направо фар, но предпочитам с това, когато го заключвам, защото мога лесно да го разкача. Айде, мило колелце, да ме отведеш до вкъщи. Сега ще излезем през другия изход и ще ви покажа нещо интересно. Тук имаме и музикално оформление. И сега качваме се към Княжевската градина. Добре, че тук поне има релса да не го мъкна нагоре. Тук музиката се сменя рязко, защото имаме ледена парзалка. Това е един от любимите ми спортове зимни. Въпреки че не съм фен на тази открита ледена парзалка, не е много добър леда, но е готино и приятно. Особено е така вечер. Има едни пътечки, по които мога да се спусне човек. Абе, готино е. Макар и малко скъпичко. Направо ми идва да хвърля колелото и да се кача на кънките, хора. Наистина, много е готино. Аре към къщи. И да си светне фарчето. Сега трябва да пресеча през Орлов мост. Свети зелено. Супер. Аре газ. Ето ги орлите. После трябва да мина и в другата посока. Шит. Да, бе. Трябва да мина и през другия подлез. Това нещо не го съобразих. Или да мина през Борисовата градина. Не. Ще ходя към Иван Асен. Любимата ми павирана улица. Не ги харесвам тия подлези аз. Така за колелото е супер удобно в кавички. И дори няма откъде да си окачиш някаква рампичка, така да си го забуташ. Дигаш, мъкнеш. Страхотен град за велотранспорт. Да. Пичове, слизайте от тия коли. Градският транспорт се подобрява всяка изминала година. И ако караме повече колеленца, ще направят и повече инфраструктура, надявам се. То трябва да си я отвоюваме. Надявам се този смесен влог колело метро да ви хареса. Друго нямам какво да ви покажа с велосипед. С това нещо
ви казах, ходя си на работа, ходя си насам там. Няма какво да ви записвам разни тъпи видеа като това. Не знам вие ще кажете дали са тъпи. Тук ще ви пожелая лека вечер или ако за вас е ден, довиждане и до нови срещи.